Аз съм Клинт Райли. Следя поведението на Тай. Има други варианти, къде да бъде изпратен. Имам да мия краката на още 3 коня. Не мога аз да правя всичко. Знаеш ли, Тай? За това си нает. Това ти е работата. Сестра ми се развежда и племенникът ми е при мен. Ако можем да помогнем. Добре, ще го имам предвид. На всяко момче му трябва мъж за пример. На всички ни трябва, нали? Дойдох да видя дъщерите си. Имам право. Не ми говори за права. Имотът е мой. Махай се. Няма да се бием. Не и днес. Ейми. Hey, good looking, while the frown. You always look better when it's upside down. You say you got nowhere that you going to. Can I go nowhere? Аз печеля. Да, но това не е състезание. Разбира се. Все пак ти изгуби. Trying to find a way to tear a strip off these blues. Can I go nowhere with you? Продължаваме по план. Не знам. Мислех си да направим по-дълга тренировка. Да, и аз бих потичала още малко. Супер. Ще се занимаваме по-късно. Да, не е спешно. Най-добре след обед. Кого заблуждаваме? Не ми е приятно Бен Стилман да спи в стаята на мама. Не може да го изпратим при конете. Леля му ни плаща. Сигурни ли сме, че идва за да се учи? Тя така казва. След деня на отворените врати ти си любимката на Лиса Стилман. Значи е заради мен? Ще поддържиш ли това? Опа! Еха, гледай само. Беше сладка преди да проговориш. След баня. Винаги до мен. Виж, от арената е. Последното ни ходене там. Когато се случи инцидента с татко. Лу, чуй. Марион, знам, че постъпих ужасно. Моля те да ми простиш. Искам само отново да сме семейство. Кажи на момичетата, че ги обичам и ми липсват. Винаги съм те обичал. Тим. Татко ли го е писал? От болница Сейнт Джон. Преди 7 години. Не разбирам. Мама казваше, че татко си е заминал и не ни е потърсил. Българската национална телевизия представя канадски сериен филм с участието на Амбър Маршал, Мишел Морган, Шон Джонстън в ролята на Джак, Крис Потър, Греъм Уордъл, Джесика Амли и други. По романите на Лоран Брук. Ранчото Хартленд. Първи сезон, 4 епизод. Точно така. Свий лактите. Не му дърпай по вода. Чуваш ли?
А защо съм с каска? Разбирам за мотора, но това е пони. Обясни му, Ейми. Всеки трябва да носи каска, докато се учи. Да, но май трябва да си я сложа другаде. Служи си я където искаш, но трябва да имаш и на главата. За първи път го виждам. Не те ли очудва, че татко е искал да се върне при мама? Само на думи. Стига, дядо. По-лесно е да напишеш писмо, отколкото да отгледаш децата си. Погледни какво чудо. Здравей, Бен. Приятно ми е. Аз съм Лу. Здравей. Леля ти ми разказа за теб. Това е сестра ми, Ейми. А това е Малари. Тя е... Инструктор по езда. Да. Виждал съм те на шоуринга, но не и напоследък. Конят ти иска да излезе. Ей! Как се спира това нещо? Кой е каубоят? Мой ученик. Начинаещ. Още начинаещ. Казва се Червен. Прекрасен е. На колко години е? На 6. Леля Лиса ми го купи. Колко досадно. Леля ти си има ранчо. Добре да е. Доста е готино. В следващите няколко дни ще му слагам малко валериан в храната, докато свикне. Не му трябват опоителни. Не е опоително, а билка, която използваме. Много е полезна при чувствителните. И как реши, че Червен е чувствителен? За първи път го виждаш. Майка ми ме е учила да разчитам лицата им. Добре е. Ето, има широко чело, значи е интелигентен. Очите му са с форма на бадем, т.е. се доверява трудно. Не е зле. Не си далеч от истината. А тези спирали показват, че е чувствителен. И буен, ако го пришпориш. Така влошаваш положението. В идеалния случай нямаше да има нужда, но всеки уикенд съм на трасето. Когато искаш да печелиш, правиш каквото трябва. А знаеш ли какво, Ейми? Аз искам да печеля. Какъв е този фуклю с скъпия кон? По думите на Лу, е дошъл да се учи при нас. А докато се учи, ще чисти ли на конете? И ще си плаща за удоволствието. Ще е добре за бизнеса. За теб също. Се мрънкаш, че само ти работиш. Работата не ми пречи, но няма да деля стаята. И как се нямаш почивка? Почивката е полезна. Или как трябва да променя отношението си към теб? Няма да хвана нищо, ако продължаваш така. Може би ще разведри обстановката, но не го искам в стаята си. Не се тревожи. Ще спи в къщата. Чудесно. Чакай малко, аз съм при конета, а той сега пристига и вече е специален, така ли? Нали искаш да си сам в стаята? Тай, работиш в ранчо? А не можеш да яздиш? Там, откъдето съм, на коне са само ченгетата. Поне не го е страх от конете като Лу. А ти, Ейми, вече не се ли състезаваш? Трудно ще намеря време за това с работата тук. Сега имаме помощ. И ще можеш да намериш. А с спартанец на пистата ще сте реклама за ранчото. Да, ако победя. Стига, Ейми. Трябва да се състезаваш, за да видят, че си добра. Отивам да проверя как са конете. Идвам с теб. Защо не отидеш и ти, Бен, да опознаеш конете? Не, имах тежък ден. Отивам да си почина.
По дяволите. Татко? Да. Извинявай, че се обаждам сега. Искам да поговорим за нещо. Може ли да се срещнем? Не. Да, става. Добре. До скоро. Да. Чао. Лу, Дядо? пак ли работиш посред нощ? Да. Не. Говорих с Карл. Ще направя чай. Ще ти се отрази добре. Да. Благодаря ти. Сигурно е трудно да имаш връзка с някого, когото не виждаш. Внимавай! Извинявай, ти тук ли тичаш сутрин? Опитвам се. Мисля да тренирам с червен тук по това време и ако те е страх от коне, си намери друго място. Хайде! Ди! Приятел, аз живея тук, а ти си гост. Нищо, че плащаш. Точно така. Ей, някой ще измие ли червен? Трябва да хапна преди тренировките. Всички сме заети, Бен. Така ли? И това, което правиш сега е много важно, а? Това, което правя, е масаж за успокоение. Когато го доведохме, не ни даваше да го доближим. Това му помага. Разбирам, преживяла катастрофа, но червен, той... Полезно е за всички. Дори за червен. Трябва му само един студен душ. Сериозно ли, Бен? И Леля ти те прати да се учиш? Да, но проблемът е, че в тренировъчната ми програма няма място за конски масажи. Как върви с Бен? Опитваме се да му дадем шанс. Толкова ли е зле? Мия неговия кон. Все едно нямам друга работа. Лу казва, че това е допълнителен доход за ранчото. Спомена ли ти за писмото? Показа ми го. Просто не разбирам защо мама не го е споменавала. Мъж напуска семейството си, а след няколко години пише писмо, че иска да се върне. Мислиш, че ще го приемат? Ами ако е бил искрен, можехме отново да сме семейство. Както виждаш, Ейми, ние сме семейство. Хайде, хайде! Хайде! Какви са тези остарели методи? Какво прави? Учи го да не избързва с скоковете. Като му избива зъбите? Такива са старите методи. Какво ти става? Ей, какво правиш? Остави коня на мира, става ли? А ти си гледай работата. Това е част от работата ми. Така ли? Онзи, който не може да язди, ми дава съвети. Разкарай се, работнико. Ей! Спрете! Ако ще се биете, поне нека дръпна коня. Разбира се, може да го охладиш и да му превържеш краката. Прав е, не знам много за конете, но познавам арогантния кучи глупак, когато го видя. Арогантен кучи глупак. Добре казано.
Намерих това. Запазила го е. Чудех се дали го е получила. Не ти ли писа? Не. Опитваше се да ме забрави като неприятен спомен. Искам само отново да бъдем семейство. Защо си го написал, като не си го мислил? Вярвах във всяка дума. Така ли? Както когато каза, че ще дойдеш на събитието, а дори не се появи. Дойдох, Лу. Бях там. Нали ти обещах? Джак не ти ли каза? Нищо не ми е казал. На мен ми каза достатъчно. Татко, чакай. Умръзна ми да чакам, Лу. Онзи ден видях Ейми при реката. Яздеше черен кон. Изглеждаше породист. Спартанец. А ти какво правеше там? Търсех избягали коне от Бик Ривър. Ранчото? Значи сме съседи. Да, нямам намерение да напускам града. И дядо ти не може да ме разубеди. Браво на теб. Хайде. Давай червен, по-бързо. Щом не иска да не работи. Давай червен. Но се отнася ужасно с коня си. Кажи му го. Не става така. Все пак конят е негов. А ранчото е ваше. Ако зависеше от мен, съгласна съм, че е твърде груб, но няма как да го променя за един ден. Ще е тук, само докато Леля му се върне от Европа. Плаща ви, за да си затваряте очите. Не говори така. Готината аш. По-скоро смотаната аш. Хайде, червен, по-бързо. Хубавото на ранчето ви е, че позитивната енергия лъха още от входа. Чух, че Бен Стилман работи при вас. Трябваше да се уверя. Работи. Силно казано. Явно ти няма да се задържиш. Едва ли бедното ранчо ще си позволи толкова персонал. Каза ли каквото имаше, чака ни работа. Спокойно, Ейми. Дойдох да видя Бен. И тай, в Брайер Рич си търсим нов коняр. Така ли? Ще ви пиша. Сериозна съм. Има си достатъчно работа. Говоря за истинска работа. Забрави. Тук е заради условното си освобождаване. Защо? Нямам думи. Условно ли? Какво е направил? Ще кажа на мама да те потърси. Ей, Бен! Тай. Виж, съжалявам. Няма нищо. Не трябваше да го казвам. Но Ашли... Вбесяваме! Може и да приема. Истинска работа, истинска заплата. Би работил в Брайер Рич? Защо не? Казвате, че сте различни, но доколкото виждам, и в Брайер Рич, и в Хартленд, парите са най-важни. Какво значение има къде работя? Нали ти казах да стоиш далеч от тук? И щях да те послушам, но разбрах, че не си казал на Лу за срещата ни. Обещах на дъщеря си, Джак, и бях тук. Явно за всичко си има първи път. За теб аз винаги ще съм лошият, нали така? Каквото посееш, това ще поженеш. Кой знае какво си разправил за мен? Правех най-доброто за момичетата и за дъщеря си. Казвах каквото е нужно да знаят. Нужно е да знаят истината. Какво се случи в действителност? И защо си мислиш, че не знаят? Защото те познавам. Пропиля шанса си да бъдеш баща. В миналото, да. Но момичетата ще са част от бъдещето ми, каквото и да правиш. Здравей, Бен.
С спартанец ще се разходим. Искаш ли да дойдеш? Разходките са загуба на време. Според мен са полезни, особено когато тренирате. Конят се чувства свободен. Много е спокоен в гората. Да, наистина е удивителен. Когато Леля ми го взе, беше на 3, необучен. Нашите тък му се бяха развели. Затова ли заживя при нея? Да, нещо такова. И ме изгониха от училището, където бях заточен. Не ти е било лесно. Но Леля ти е до теб. Да, докато не ме заряза при вас. Ела насам. Не се ли страхува от водата? Не, обожава я. Ей, я стига! Хайде! Бен. Просто се страхува. Бен, спри! Хайде, червен! Ще свикне! Бен, страх го е! Хайде! Хайде! Стига! Ето! Трябва да им покажеш кой е шефът. Да се състезаваме. Колко ни плаща Лиса Стилман? Защо питаш? Не го искам тук. О, стига, Ейми. Не върши работа, не споделя възгледите ни. И се отнася ужасно с червен. Добре. И на мен не ми е любимец. Още откакто се опита да ме прегази с коня си. Но просто няма къде да отиде. Не ме интересува. А и не е само заради коня. В Брайер Рич търсят коняр и познай, тай ще отида, ако Бен не се махне. Какво става? Защо мълчите? Знаеш ли, Малари, не всички имаме нужда да говорим постоянно. Или изобщо. Аз ще вдигна. Ало. Добър вечер и на теб. Да. Да, тук е. За теб е. Вал Стентън. Ало? Ей, конярче! Забравил си да изчистиш на червен? Не съм забравил. Конят е твой, ти му чисти. Това може да е подходяща работа за теб, но аз имам други цели. Може би и аз имам други цели. Къде отиваш? Изчистих всичко. Без една клетка. Знам, че е глупак и не одобрявам как се държи с червен, но Лу каза, че няма къде да отиде след развода на родителите си. И Леля му не го иска. Останал му е само конят. Еха, чувал съм тъжни истории, но тази, за самотното богаташче и коня му, е върхът. Ей, какво правиш? Хайде, червен. Ей! Бен! Бен! Ейми, бързо ела! Бен,
Не ставай, дишай. Не знам какво го прихвана. Тръгна право към... Къде отиде? Къде е конят ми? Виж ти, Имам среща с майка ти. тя излезе, но аз съм тук. Нека те разведа. Ами, ще дойда пак за работата е. Аз те предложих. А каза ли за условното освобождаване? Не е проблем. Сигурна ли си? Убедена съм. Конюшните ни побират 60 коня, имаме 2 треньори, 10 коняри и 2 общи работници. Заплатата ти ще е поне двойна на сегашната, и ще те науча да яздиш, а после... Кой знае? Звучи добре, но защо аз? Не само Флеминг са готови да ти дадат втори шанс. Да, добре. Да не си мислиш, че имаш бъдеще там. Повярвай ми. Знам, че няма да те задържат. Бен ми каза. Защо си мислиш, че са го взели? Там е за няколко седмици, докато Леля му се върне. Нямаш си представа. Лиса Стилман има къща в Южна Франция. Понякога стои там с месеци. Кой знае кога ще се върне. Нека ти покажа стаята ти. Разделяме се и се насочваме към пътя. Бен, ти върви покрай Ако билото го ни. намерите, веднага ме извикайте. Тай наистина ли ще отида в Брайер Рич? Харесваш го, нали? Не. Защо? Да не ти е казал нещо? Казал ли е? Тихо, Малари. Божичко, казал ти е нещо, нали? Не, тихо. Виж, червен. Всичко е наред. Добро, момче. Добро, момче. Не разбирам. Изглежда съвсем спокоен. Единственият му проблем е Бен. Направо не искам да го връщаме. Бен? Да, намерихме го. Близо до реката е. Добро, момче. Много е тихо тук. Всички търсят коня на Бен. Избяга. Не го виня. Или някой му е казал да се маха и не е споменал на никого. Да. Мислех си да поговорим за това. О, така ли? И кога точно мислеше да се случи това? Чаках правилния момент. Правилният момент да ми кажеш, че си изгонил татко, когато е дошъл на събитието. Защо го направи дядо? Аз го поканих. Вече си зряла жена. Виждай се с него, щом искаш, но... Ейми... Тя още е дете. Ейми ли? Ейми върши всичката работа на мама в ранчото. Работи с конете, общува с клиенти, дори ръководи работниците и казваш, че още е дете. Да заобиколим. Червен се страхува от водата. Нищо му няма, щом е с теб. Спокойно, стой.
Спокойно. Спокойно. О, Боже, Ейми! Чакай, чакай, стой! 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 Малари, какво правиш? Знаеш, че не се язди в конюшните. Но червен събори Ейми! Как така? Тя добре ли е? Не знам, конят ми побягна, не можах да го спра. Къде е тя? При ръката, близо до плечината. Знам, че не се крещи покрай коне, но изпищях леко, като зов за помощ. Не сега, Малари. Добре, де, може би се шашнах и се паникьосах, май изкрещях. Дядо, какво става? Ейми, паднала е. Ей! Далеч си от вкъщи. А ако мислиш, че ще ходим пеша, много се лъжеш. Нали? Джак! Ейми! По-нагоре! Ейми? Миличка. Дядо, Тук съм, Ейми. Паднала си от коня. Ще те закараме в болницата. Къде е червен? имаше злополука. Ейми е ранена. Джак се обади. А конят ми? Не ме ли чу? Ейми не е добре, в болница е. Ще се оправи ли? Джак така казва, но иска да я прегледат. Ехо, някой да си го е загубил. Уроците са имали смисъл, а? Но не исках да рискувам. Намерих го по-надолу край пътя. Какво има? Как е Ейми? Направиха изследвания. Добре е. Луе с нея. Не съм виновен. Никой не го твърди.
Не съм глупав, Тай. Знам какво мислите за мен. Че съм твърде строг с коня си. Червен не избяга без причина. Да, може би. Какво знаеш за конете, Тай? Ти не разбираш. Червен е важен за мен. Тогава се дръж по-добре с него. Виж. От храстите. Не дей да лъжеш. Добре де, така се тренира кон. Знаеш ли какво? Ти си глупак. Осъзнаваш точно къде бъркаш. Чувал съм и Ейми да ти го повтаря. Но продължаваш да го правиш. И защо? А? Имаш сметки за уреждане с коня? Дори не исках да идвам тук. Нямах избор. Как се прибра спартанец? Татко го доведе. Трябва да ти кажа нещо. Той работи в ранчото Биг Ривър. От кога? Откакто мама почина. Еха. Добре пазиш тайни. Ейми, признай си. Щом споменавах татко, ти беше ясна, че не искаш да го виждаш. Откъде да знам какво искам? Ти дори не ми каза, че е тук. Не само Лу запази в тайна някои подробности. За какво говориш, дядо? Чуди се как да ти каже, че татко е дошъл да ни види онзи ден, а той го е изгонил. Какво? И не беше само тогава. Онова писмо. Аз... Дядо? След като баща ви излезе от болницата, прекаляваше с обезболяващите. Пиеше ги с уиски. Една вечер чашата преля. Казахме си неща, които никога не исках вие да чувате. Затова му казах да си събере багажа и да се маха. А мама? Нещата вървяха зле. Отдъхна си, че той си отива. И не се върна. Искаше. Но майка ви... Дори след като той се възстанови, не можеше да му вярва. Той разби сърцето на моето момиче, Лу, на хиляди парчета. Защо не си ни го казвал досега? Че баща ви е бил зависим и не е могъл да сдържа гнева си. Аз само исках да... С майка ви искахме единствено да ви предпазим. Здравей, Джак. Дали може да се обадиш на надзорника ми? Ще ми подадеш ли млякото? Проблем ли има? Искам да работя в Брайан Рич. Заради Бен Стилман ли? Не. Не те устройват условията тук. Всичко е наред, но... Брайан Рич, така ли? Надявам се да си го обмислил добре, Тай. Чудесно. И кога щеше да ми кажеш?
Ейми, чуй ме. Знаеш ли какво? Колкото по-скоро си тръгнеш, толкова по-добре. Здравей, Ейми. Относно червен. Знам, че трябваше да те послушам. Дано не е твърде късно. Конете могат да простят всичко, ако положиш усилия. Ами ти? Ейми, моля те, имам нужда от помощта ти. Червен се страхува от водата. Аз съм виновен. Но не знам какво да направя. Добре. Ще ти помогна с червен, но... Както казах, трябва да положиш усилия. Разбира се. Лекарят каза да не яздиш няколко дни. Да, хората казват много неща. Дядо, трябваше да ми кажеш за татко. Не си длъжен да ме пазиш. Той ми е баща. Мога сама да преценя. Лу каза да не те мисля за дете. Така ли е казала? Трудно е да погледнеш различно на някого. Особено на любим човек. Но явно е време да се опитам. Да, време е. Like the leaves darkening their hue, you disappear from view. And is it gonna be a long haul? You disappear from view, disappear from view. Ейми! Ейми, чакай! Гледахте епизод от серийния филм «Ранчото Хартленд». Филмът е обработен от екипна дирекция програмно съдържание 2022 година. Преводач Ивелина Минчева-Бобадова. Редактор Калина Момчева-Стоева. Тон режисьор София Лъкова. Режисьор на дублажа Кирил Бояджиев. Ролите озвучиха артистите Лина Шишкова, Елена Грозданова, Даринка Митова, Христо Бонин, Момчил Степанов.